Ако е ясно, че всички преговори са недобросъвестни, ако е ясно, че Украина де-факто е станала член на НАТО, какво трябваше да направи Русия? Вие казвате да не изпращаме войски. Добре, аз произхождам от семейство, което е било напълно антивоенно. Майка ми казваше, по-добре 100 години еволюция, отколкото една година революция. Беше и писнала от войната. Нямам проблем с това, че се отдръпвате от този процес. Но това, което искам да кажа е, какво е трябвало да направи Русия? Думите са на Норман Финкелстин, американски политолог, анализатор и коментатор. По-рано вече бях качвал негов анализ в канала, може да го видите и там може да се запознаете и повече с това, кой е той. Сега, конкретно на това, което казва Финкелстин, какво трябваше да направи Русия по отношение на Украина? Украина де-факто е станала член на НАТО, казва той. Тук вече аз не мисля, че имаме някакви съмнения. НАТО, Съединените щати продължават да наливат и наливат ресурси, пари, оръжия в тази държава, която води война с Русия. Самия факт, че Украина бе въоръжавана предварително за този конфликт, това, че имаше намерение да се включи Украина в НАТО официално и на нейните граници да бъдат поставени оръжия, които могат да носят на себе си ядрени ракети, мисля, че е достатъчно показателно. Това, което казва Финкелстин, е право на въпроса. Много хора това нещо не го коментират. Говоря за, може би има 5 човека в България, които поставят този въпрос от по-големите анализатори, но чуждестранните, особено западните, те не поставят тези неща под прожекторите. Наистина са малко хората, които излизат и дават една по-различна гледна точка. Разбира се, тук веднага се почва руска пропаганда и така нататък. Това го ставаме за който иска да си лая, да си лая. Всеки си има това право. Но наистина, какво трябваше да направи Русия в този момент? Ако приемаме го така. Приемаме, че Русия не бе направила нищо. Приемаме, че Украина бе влязла в НАТО. Приемаме, че на границата Донбас, в областта Донбас, бяха инсталирани такива оръжия. Тогава какво? Тогава отново съм сигурен, щяха да се намерят отново точните думи, с които да се оправдаят всички тези действия. Отново Русия щеше да бъде виновна, това е истината. Западните медии, съответно ние сме под западно влияние, и нашите медии също, те щяха да ни втълпяват, че Русия е разполагала с нещо и че е възнамерявала да направи нещо, и затова се е стигнало до тук. Ако се сещате, така бе организирана войната в Ирак. Ирак били разполагали с ядрени оръжия, влязоха американците, не откриха нищо. Тъй като Съединените щати доскоро бяха хегемона, те можеха да си позволяват подобна риторика. Тоест, отиват, налагат определено мнение, тезата се поддържа и изкарва до край. Сега обаче, пред себе си, за пръв път, бих казал, имат съперник, изключваме студената война, и имат съперник, който може наистина да им противостои. Погледнете войните на Съединените щати към момента и ще видите, че всички техни войни са срещу далеч по-малки от тях държави. Във всяко отношение става въпрос. Не просто териториално. В крайна сметка някои ще кажат, е да, но Съединените щати, Втората световна война, че са се намесили, че са направили, че са обърнали нещата и така нататък. И Втората световна неща, войната се обърнаха от СССР. Та, в този ред на мисли, считам, че въпроса тук е риторичен. Какво е трябвало да направи Русия? На руснаците беше обещано, че няма да има разширяване на НАТО на изток. Това беше quid pro quo за обединението на Германия след разпадането на Съветския съюз. Това беше обещано на руснаците, но Западът продължи. Говорим за 90-те години на 20 век. Обещанията бяха дадени, но след това Западът продължи и започна да разширява НАТО веднъж. Както обича да се изразява Джон Миерсхаймер, имаше първи транш, след това втори транш на разширяване. Тогава НАТО започна да се разширява в Грузия и в Украина. Съветския съюз казва, че това е червена линия. Ако погледнете как се разширява НАТО през годините, ще видите, че това е съвсем целенасочено. Съвсем целенасочено срещу първо Съветския съюз, после Русия, и че неговата цел е само и единствено да противостои и да оказва натиск върху, в случая вече, Русия. Ако искаме да говорим за един мирен свят, ако искаме да говорим за свят без войни, трябва да си зададем въпроса, след като няма Варшавски договор, защо има НАТО? Защото едното противостои на другото. Варшавският договор противостои на НАТО и обратно. Сега НАТО, в крайна сметка, ние трябва да излезем и да кажем честно на кой противостои. Това е военен съюз. Той не може да съществува без цел. Да кажем, че е защитен съюз. Така ли, защитен от кого? Сега да се излезе и да се каже, че НАТО е защитен съюз от Русия. Трябва да се излезе и да се дадат официални данни, официални становища за това какво представлява руската заплаха. Защото руската заплаха, ако не бъде конкретно назована и идентифицирана, тя може да бъде разтеглена и определена по 100 възможни начина, точно както се прави в момента.
ще се атакуват прибалтийските държави, ще летят бомби директно към Великобритания, подводници ще стрелят по американска територия, ще предизвикват цунамита, т.е. ето така се растилват във времето едни неща. Ние трябва да вярваме на всичко. Трябва да се излезе и да се каже какъв е руският мотив да атакува Европа и НАТО. Ето как продължава Финкълстин. За да се спре това, Съветският съюз предлага напълно разумно решение. Просто неутрализирайте Украина, както неутрализирахме Австрия след Втората световна война. Нито се съюзихме с източен, нито с западен блок. Това ми се струваше напълно разумно. Това решение щеше да спести тази война. Украина да остане неутрална. Ако трябва да гледаме чисто исторически, чисто географски, това пак щеше да е в ущърб на Русия, тъй като Украина е на руската граница. Как ви звучи, давам паралелен пример, да кажем, че при едно разпределение на силите Мексико ще остане неутрално. Как Съединените щати биха гледали на нещо подобно? Аз ще ви кажа, Съединените щати при някаква подобна сходна ситуация с обърнат знак, това, което те ще направят, е да си подсигурят Мексико. Никакво неутрално Мексико няма да има. Тук Русия предлагат неутрална Украина, но от другата страна се иска повече и повече. Имам чувството, че Запада е стигнал до един момент, в който си мисли, че наистина е много близо до това да събори в случая Руската федерация. Защо? Защото основните градове руски, те са на запад, като вземете Москва, Санкт-Петербург, Ростов-на-Дон, те се намират в западната част. Именно сега Запада е много близо до тази западна част на Русия. Именно заради това си мисля, че понеже те чувстват, че са много близо до западните и основни руски центрове, те могат и дори се струва да рискуват да направят нещо с цел да съборят Русия. Има и нещо друго сега в случая. Това, което на мен ми се вижда като вариант, е, че това, което правят в момента, ще направи така Русия да развие централната, може би по-скоро югоизточната част от своята държава. Именно там, където са Монголия и Китай. Разбира се, не изключвам и това да се развива и южната част, където е Казахстан. След време може да се окаже така, че с това целене да се събори Русия през западната им граница, те са направили така, че Русия всъщност се е съхранила и е развила източната си част. И може да се окаже, че след 25-50 години ние да видим една много по-различна Русия, дволицева Русия, която да има развити центрове и на запад, и на изток. Ако гледате американски филми, ще си помислите, че САЩ са спечели Втората световна война. Те са загубили около 200 000 души. Великобритания беше втория кандидат за спечелването на Втората световна война, тя загуби около 400 000 души. Съветският съюз загуби около 30 милиона души. Дори тези, които не са посещавали курсове по точни науки, могат да пресметнат разликата между няколко стотин хиляди и 30 милиона. Ето това е нещо, което винаги ми е правило впечатление, аз и съм се чудил как западните сили, в случая Великобритания, Съединените щати, ако щете и Франция, опитват да се сложат на везната с СССР по отношение на това кой какъв принос е имал за спечелването на Втората световна война. Всички знаем, не мисля, че се иска някаква, кой знае какво историческо разбиране, кой е спрял нацистка Германия Втората световна война, по какъв начин и какво се е случило след контратаката на СССР. Но трябва да признаем американската пропаганда, в случай точно това ще използвам като определение пропаганда. Американците разбраха нещо изключително важно, което други също са го разбирали преди тях, между другото и нацистите, и руснаците, а именно медиите, именно кинематографията. Чрез Холивуд, Съединените щати мисля, че успяха да внушат на света, на много от хората по света, особено в Европа, че те винаги са добрите. При едно малко по-голямо задълбочаване, относно дали това, което се представя вярно, вие разбирате, че нещата естествено не са точно така. Имаше изключително много екшен филми на времето, 90-те години, началото на 2000-та. Тогава постоянно Съединените щати се биеха с някои, побеждаваха и спасяваха света. Това нещо, когато бъде повторено 1000 пъти, вие разбирате, че в някакъв момент това вече почва да влиза в главите на хората. И в крайна сметка Съединените щати се изградиха един облик на победител, освободител и каквото искате. И имаме това разбиране за Съединените щати, много хора по-точно имат това разбиране за Съединените щати благодарение на Холивуд. Разбира се, може да се включи и музиката тук. Цялата пропаганда, ако щете, и по отношение на медиите, облика, който Съединените щати си изградиха, в крайна сметка е дело на това, че те вложиха страшно много в това обликът да е точно такъв. Това бе от мен, благодаря на всички, които изгледаха и слушаха това.
което имах да ви представя и да кажа. Ако искате да подкрепите канала допълнително, може да го направите като се абонирате за канала. Също така може и да подкрепите мен и канала в Patreon. Там ще видите и последното видео, което качих, то е за ЛГБТ движението и всичко, което се случи около него в последно време. Мисля, че коментарът е интересен, но коментарът не е за YouTube, затова съм го качил там, абсолютно безплатен е. Може да го изгледате и слушате. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.